Специализирана полицейска операция по безопасност на движението стартира на територията на Шуменска област. До 16 часа на 20 май да бъдат насочени изцяло контрола по установяване на нарушения за превишена скорост, тъй като по безспорен начин всички знаеме и също и вие от брифингите, че най-честите пътно-транспортни произшествия настъпват поради несъобразени превишена скорост. Около 62% от общия брой настъпили тежки произшествия са поради тази причина. Независимо водача, че се е движил с 40 или 50 км, като не е съобразил състоянието на пътната настилка, своите умения и състоянието техническо на автомобила, е настъпило произшествие, се счита, че скоростта не е съобразена. Проверки ще се извършват както на участъците с предпоставки за пътни инциденти, така и по автомагистрала Хемус, второкласни и третокласни пътища. Контрол ще има извън населените места, там където има условия за управление на моторни превозни средства с висока скорост. От началото на 2020 година до момента са установени 8340 нарушения за превишена скорост. Областната дирекция разполага с 3 мобилни камери, TF4 и една стационарна, плюс така наречената тринога СПУКС, която е на сектор пътна полиция. Стойността на издадените електронни фишове от началото на годината са в размер на 936 000 лева до момента. От началото на месеца в Нови пазар са заснети 42 клипа за превишение на скоростта. Повечето са засечени в града. Трима са водачите, които ще бъдат лишени от правото да управляват, след като са хванати да шофират двойно по-висока от максимално позволената скорост. На 11 май в Каспичан е установен водач, който при разрешение 50 км в час е преминал с 135 км в час. На 8 май са засечени още двама превишили сериозна скоростта. Единият шофирал в населено място с 71 км в час, а другия при максимално допустима скорост от 50 км в час, преминал покрай камерата с 124 км в час.